Всеки човек на планетата Земя без изключение си задава един въпрос. Съществува ли вечен живот? Умираме ли след смъртта? Какво става с нашето съзнание? Какъв е смисъл ние да се раждаме толкова много пъти? Милиарди по цялото земно кълбо мечтаят да бъдат безсмъртни. Един живот прекъсва, той се премества, отива някъде. Премиера този петък, 22:30. Новото познание само по TV+.